Голф е универсалният автомобил. Върши работа на всеки, върши работа за всичко. Може да ти върши работа за да караш в града с него, може да ти върши работа да отидеш до морето с него, може да ти върши работа за магистралата между София и Перник. Само че голф е една технология, която вече почва да отшумява и трябва да отстъпи място на електрическото задвижване. Затова и ви представяме електрическото братче на Volkswagen Golf. Volkswagen ID.3. Вие сте с EV Select и днес ще ви представим този автомобил. Екземпляра, който имаме днес тук, е модела от декември 20-та година, купен като нов в Германия и докаран от нас тук да търси следващия си собственик. Бройката при нас е с задно задвижване, 204 конски сили и 58 кВт нетна батерия. Реалистично тази батерия, тествана от нас, може да ни даде 350 км пробег при извънградско и магистрално шофиране. Какво значи това? Това означава, че може да стигнете прословутото море в България с едно зареждане. Колата е на 170 000 км и няма никакви следи от умора. Мотора върти, батерията държи, интериорът е в добро състояние. Електрическата кола не се плаши от километри, електрическата кола се плаши от екстремно високи температури, като 60 градуса по Целзий или екстремно ниски, като минус 30. Останалите неща инженерите са го измислили. Дали са възможност на тази кола да оцелява и в Европа, и в Щатите, и в Азия, и в Африка. Изпълнението на тази бройка е Pro Performance, което автоматично ви дава неща като преден и заден парктроник, дава ви 204 коня мощност, дава ви подгрев на предните седалки. Това, което няма тази кола от екстрите, които хората търсят, е термопомпа. И мога да ви кажа, че това всъщност в България е плюс. Защо е плюс? Ами, всъщност всички се борят за тази термопомпа, обаче термопомпата върши работа само при... Имам полза от нея само при много ниски температури. От порядъка на между 0 и минус 10 градуса, което в България е много рядко да имаш нужда от това, а и то е до достигане на някаква температура в купето. Достигнали я вече няма значение дали си с термопомпата или с така нареченото PTC. Какъв е проблема при тази кола и защо е плюс да я няма? Ами защото тук, за разлика от по-скъпите модели на Volkswagen Audi групата, термопомпата не е изпълнена с подходящия за скъпите модели фреон. Тук се използва R744, който за него трябва да се вкарва под високо налягане. И заради това високо налягане има случаи, в които тези термопомпи се пукат, тръби се пукат и после се налагат скъпи ремонти. Това нещо тук се избягва. За тези 3 дни в годината, в които вие ще можете реално да ползвате тази термопомпа и ще имате полза от нея, не си заслужава инвестицията в кола с термопомпа. Автомобилът е оборудван с гуми 215 55-18, което е относително тясна гума за толкова висока джанта. Само че има причина. Това понижава съпротивлението при търкалене, тъй като запазва повърхността, която прави съпротивление с пътя по-тясна, по-малка. И това позволява на електрическите автомобили да минават по-голям пробег, да има по-малко загуби. Тази кола също така има рекуперативно спиране. Когато караме нормално, когато няма агресивни натискания на спирачката, колата вкарва при натискане на спирачката част от загубената енергия, преобразува и я вкарва обратно в батерията.
Това позволява на този автомобил в градски условия да се увеличава пробега много. Спирачките се ползват само при агресивно спиране, което означава, че те имат много дълъг живот. Дискови накладки на тези автомобили спокойно могат да изкарат 300 и повече хиляди километра, зависи от стила на каране на шофьорите. По-често хората ги сменят от старост, а не от захабяване. Автомобилът е оборудван също така с LED фарове, които имат много интересни бели акценти в края, които да подчертават визията на автомобила. Ето тази черна пластмасова линия, която представлява един пластмасов блок отгоре върху капака, е нещо, по което можете да различавате фейслифта с коли от преди фейслифта. Тази е от преди фейслифта, затова имаме тази част. Нейната философия е да подобрява аеродинамиката, за да може да намалява съпротивлението на въздуха върху чистачките. Също така отнася шума, който се получава, тъй като при електрическите автомобили няма двигател, който да покрива шумовете от отвън. И за да може да се оправи този проблем, инженерите слагат различни детайли и форми по предниците на автомобилите. Това е такъв, да може да променя профила на звука за обикалящ автомобила. Сега, като всеки Golf, трябва да погледнем багажника. Да, знам, че не е Golf. Мога да ми се скарате в коментарите. Багажника е доста просторен за класа си, с доста правилни форми. Както виждате, вътре сме нахвърли, имаме раница, имаме кабели. Нищо не е подредено в момента нарочно. Имаме чанта за зарядна станция. Макар че прилича на дамска чанта, дамите може да си я харесат. Седалките могат да се свалят. Разделени са 70 към 30. Има куки за закачане на чанти и багаж. Има 12 волтов изход, ако имате нещо, което искате да си закачите, например хладилна чанта. Имате куки за закачане и обезопасяване на багажа. А тук отдолу, като отворите, има още една ниша, в която феновете на Бьорн знаят това какво е. Тук се намира и секрета за болтовете на гумите и така на джантите. Да направим едно кръгче тук, колкото за видеозаснемането. Тази кола вече сме я карали на шосе, няма смисъл от кадри там. Ще ви разкажа набързо. Скоростен лост като такъв няма. Има една врътка зад волана, позната на шофьорите на BMW i3. Тук е по подобен начин изпълнено. Уникалното нещо на този автомобил е първо, че се усеща като картинг, просто го караш леко, неангажиращо, като ракетка е. И другото, което е, прави много малък обратен завой. Навиваш пълен волан и колата се завърта на такова място, където аз, честно казвам, не сещам какъв друг автомобил с тези габарити, дори някои по-малки, може да се завърти. Подлакътника тук, който е много удобен. Всяка седалка си има нейн подлакътник и може да се настройва според височината на шофьора. Волана се върти много приятно. Имаме, за разлика от Тесла, имаме екран пред нас. Екран пред нас. Екран отстрани. Имаме много удобни къп-холдери. Имаме отпред място, където можем да си оставяме телефон. Имаме място за втори телефон тук назад. Имаме хубави големи джобове във вратите. И много специфично при тази кола са огледалата и стъклата. Модула е с две копчета по-малко от стандартното. Обикновено при автомобилите имаш 4 бутона за стъклата, тук са само 2 и ако искаш да управляваш задните две стъкла, трябва да натиснеш бутон, който се намира под модула за огледалата и да натиснеш да си сваляш. Всичките прозорци са автоматични, имат огледалата подгрев, могат да се прибират електрически, така че какво повече му трябва на човек в един градски автомобил, който може да се ползва и за 5 пъти в годината, които пътува до морето, до планината. Автомобилът е много стабилен, усеща се много бързо да реагира на корекции с волана. Изобщо това, което хората се притесняват от задното задвижване, при този автомобил
не се усеща да има проблеми с него, въпреки късото междуосие, което, впрочем, за класа си не е толкова късо. В колата има също така и тип 2 кабел за връзване на публични бавни зарядни станции. Това не е да се душите. Това е за да можете да се зареждате на станции, които нямат собствени кабели. Този автомобил в момента е наличен при нас тук в България, намира се в град София. Цената е 17 990 евро и получавате автомобила така както го виждате. Не е пребоядисван, не е оправен. Автомобил е в състоянието, в което е купен от първия собственик. А сега отивам да си почиткам, защото много ме кефи. Винаги се слага колан. Доста е готино. Нещо такова. Тук е пълно с бокуци. Не се виждат, той ти не се виждаш, кой знае колко. На сянка съм, нали? Добре. Колата е изпълнение Pro Performance, което ни дава и подгрев на седалките. Дава ни... Какво ни дава? Чакай. Колата е с гуми 215, 55, 18, което... Добре, така. Не казвай кола. ID-то е с гуми 215, 55, 18, което ги прави относително тънички и тесни за толкова висок, толкова голям. Чай мотора да мине. Така. Така си дигни ръка. Да, е сега. Да привлечеш ще Да. Ай, разплаваме след това. Този при нас идва, нали? Давай, че стигаме, братко, после се видя. Нямаме. Всичко с карта. Айде. По традиция от голфа багажника трябва да е практичен. Когато отворим багажника, вече имаме сума бокуци вътре. Кутии, раници, реждане на публичните... Така, това ще го отрежа тук. Трябва да извадя кабела. Да го покажа и това ще е интересно. Не е лоша идея. Кажи, това не е змия. Така, стой. Стоя. Снимаш ли ме? Този автомобил в момента е наличен при нас в България. Цената на която го обявяваме. На колко го обявяваме?